Добър вечер, уважаеми зрители. Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георги Коситасев. Ето акцентите от деня. Животновъдите очакват актуализация на бюджета за земеделие. Рекорден добив от пшеница се очаква в България през тази година. Каква реколта от грозда очакват производителите у нас? Животновъдите могат да получат финансова подкрепа, ако бюджетът за земеделие бъде актуализиран. Това е станало ясно от срещата на представители на бранша с заместник-министъра на земеделието, храните и горите, доцент доктор Крум Неделков. Животновъди са поискали среща с ръководството на земеделското ведомство заради тежкото положение, в което се намира секторът. Причина за него са поскъпването на фуражите, водата и електроенергията от една страна и ниската изкупна цена на млякото от друга. Ние усетихме, че Министерство на земеделието имат желание мигновено да ни помогнат, но затруднението идва от това, че в този момент е и сложна политическата обстановка. Трябва да се направи актуализация на бюджета, тъй като в план сметките на Министерство на земеделието, особено при държавните помощи, няма никакви средства. Въз основа на по-първите срещи, които бяхме провели и проведения консултативен съвет, ние бяхме поставили този въпрос с молба да се обърнат към министъра на финансите. Разбрахме, че министър Бозуков е направил писмено искане до министъра на финансите за спешна помощ в областта на животновъдството, а и в областта на земеделието, но е отговорено, че трябва да бъде направена актуализация на бюджета. Поискани са 170 милиона лева, които да бъдат отпуснати за земеделие, обясни Степанчева. Тя коментира и цените на фуражите. Всички ние сме учили в института, че едно животновъдство може да бъде рентабилно, когато с цената на 1 литър мляко можеш да си позволиш да купиш 3 кг фураж. А сега какво става? Като се има в предвид, че изкупните цени са по 60 и няколко стотинки, че има и на 55, то с цената на 1 литър мляко не може да се купи дори 1 кг фураж. По думите на Мария Степанчева, поскъпването на фуражите е в рамките на 30-40%. Оставени без надзор, крави и бикове притесняват жителите на ямболското село Горска поляна. Оказва се, че причина за това е конфликт при разпределянето на пасищата край селото. Вижте какво споделиха жители на селото, а отговорът на собствениците на животните гледайте в Новина Плюс след емисията. Проблема е, че добитъка ходи безнадзорно из цялото село. Може би събота и неделя, когато има повече гости, го прибират, но през седмицата нещата стоят по друг начин. Аз специално съм идвал нарочно през седмицата, вторник, сряда. Животните ходят безнадзорно. Влизат в дворовите. Примерно сега в момента извършвам ремонтни дейности и правим ограда. И през събота и неделя нямах животните, вторник, сряда в двора. Аз живея тук на края на селото, тая улица. Ако ви кажа, че вече по-миналата седмица съм ставала в 4 часа да гоня кравите. Кравите, не ме е страх от кравите, а биковите, знаете ли какви големи бикове, аз сама жена съм в къщи и като ги, тук до някъде ги изгоних кравите и като видях бика, няма къде да се скрие. Той е голям бик, мен ме е страх от бика, не от нещо друго. Това не е за първи път. Производителите на зърно за фураж у нас следят световните борси и се съобразяват с тях. Това обясни за AgroTV Илия Проданов, който е председател на Съюза на зърнопроизводителите в Карнобат. Той коментира и причините за поскъпването тази година. Има повишение със сигурност. Нали? Ако сравняваме с миналата година, по същия период на годината, може би с около 50 лева е по-скъпа пшеницата, ечемика. Царевицата дори се очертава, доколкото виждаме по борси, малко по-голяма да е дори разликата при нея. Не на какво се дължи, световната цена е нагоре. Вие виждате турта,
Ако при пшеницата повишението е с 10-15%, при тура е с 110%. Всичко е нагоре. И горивото ни е по-скъпо, и рентите ни се повишават, и тура е по-скъп, като цяло на това се дължи. Поне аз на това го отдавам. Нали? Не мога да кажа, че няма производство в света. Поне по докладите никъде не личи да няма производство на зърно или да има недостиг. Вървим към абсолютен рекорд по производство на пшеница в България. Това разкри Костадин Костадинов, председател на Националната асоциация на зърнопроизводителите. По негови данни за момента се очакват между 6,6 и 7 милиона тона хлебно зърно, което никога не е постигано в нашата страна. Влажната пролет и горещото лято са в основата на очакващите се и вече почти прибрани добри добиви на пшеница у нас, а и по цял свят. Световното производство се очаква да нарасне на годишна база с над 80 милиона тона, а какви са данните за България? Около 95% от площите са пожънати. На места може и да има 800-900 кг. Сега от не знам дали от Българска, чувал съм от други сортове. Но на места има и по 300. Така че средният добив за момента по наши данни е от порядъка на около 590 кг, да кажем 600 кг от декара, с което средният добив горе за страната, с което вървим към един абсолютен рекорд производство на пшеница. Така като гледам как стоят нещата, отивам към абсолютен рекорд за производство на зърно на България. Попитахме зърнопроизводителя, ще стигне ли България поне 6 милиона тона зърно през настоящата година? Ще стигнем. 6 и ще ги минем. Ще ги минем. Задължително. Казвам си направо как стоят нещата. Тук, знаете, че са насяти около 12 милиона декара пшеница, по 6 са близо около 7 милиона тона. Говорим от порядъка на нашата прогноза е от порядъка на 6,6 до 7 милиона тона производство за тази година. Ще има ли страната ни рекорден добив от пшеница? Предстои да разберем. Климатичните промени дават силно отражение върху гроздопроизводството. Процесът става все по-труден, обясни пред камерата ни Петю Бушнаков, председател на Националното сдружение на българските лозари. Измененията в климата водят до развитието на нови непознати болести. Засилва се и нуждата от по-чести агротехнически мероприятия с цел опазване на реколтата. Това оскъпява същевременно производството, създава трудности и поражда потребност от повече капиталовложение и повече ресурс, който трябва да вложим. От сдружението прогнозират нормална реколта от грозде тази година. Имаше трудности по отношение на производството, тъй като период на интензивни валежи даде отражение. Но колегите се справиха успешно и ще очакваме да има една добра реколта за страната с умерени добиви. Климатичните промени не са единственият фактор, който затруднява работата на производителите. Пандемията от COVID-19 доведе до свиване на пазара на вино. Това рефлектира и върху гроздопроизводството и до някаква степен това се отрази като в спада на цените. Но за момента, миналата година бяха дадени COVID помощи, за съжаление тази година не бяха отпуснати. Надяваме се чрез преговори да постигнем своите желания за национална подкрепа. Своите проблеми гроздопроизводителите обсъдиха по време на първия национален събор на българските лозари, който се проведе в село Брестовица, Пловдивско. Целта на събора, казах, да се популяризира нашата организация, проблемите, които имаме, да може също така ние да си ги обсъдим помежду си, да се видим и изобщо да стане една много хубава традиция, която всяка година живот и здраве да я обогатяваме и да се разраства. За гостите на събитието беше предвидена богата програма с различни изпълнители, дегустации и игри. Тази година държавите в Европейския съюз ще могат да изплатят на своите фермери авансово до 70% от директните плащания, вместо 50%, каквато беше досегашната практика. Това реши Европейската комисия.
Изплащането на субсидиите може да започне от 16 октомври, след като преди това са приключили съответните проверки. Освен това, Брюксел разрешава от същата дата да се превеждат авансово и до 85% от средствата по програмата за развитие на селските райони. Там обикновено предварителните плащания са в размер на максимум 75%. Целта на мярката е да се подобри ликвидността на стопаните, пострадали от корона кризата и от неблагоприятните метеорологични условия, уточняват от комисията. Като пример се посочват засегнати от наводненията региони. Една от държавите, които няма да правят авансови плащания, е Германия. За превеждането на парите отговарят провинциалните правителства, а не Федералното земеделско министерство. От ведомството на Юлия Клёкнер съобщиха обаче, че местните власти ще направят всичко възможно, за да изплатят пълните суми още преди края на годината. Заради пандемията през миналата година Европейската комисия отпусна средства за частно складиране на говеждо и овче месо, както и за сирене и обезмаслено мляко на прах. Освен това, мерките за подкрепа на лозарския сектор бяха удължени до октомври 2021. След като Европейската комисия отново разреши ползването на животински протеини в фуражите, повечето държави в Съюза вече допускат в смеските да се влагат белтъчини, добити от непреживни животни и насекоми. Това означава, че протеини от свине могат да се дават като храна на птици, както и обратното – костно брашно от птици за свине. Условието е белтъчините да са с доказан произход от здрави животни. За сега единствено Ирландия и Франция не прилагат този подход. Две са причините за премахването на забраната, въведена в края на миналия век заради болестта луда крава. От една страна са зелената сделка и стратегията от фермата до трапезата, които поощряват употребата на странични продукти от хранителната индустрия с цел тяхното оползотворяване. Втората причина е стремежът фермерите да ползват устойчиво произведени и локални фуражни компоненти. Преработените животински протеини могат да заместят и соевия шрот, който в момента е основният източник на белтъчини за селскостопанските животни. Въпреки това недостигът на протеини няма да бъде изцяло запълнен, изчисляват експерти. Министерството на околната среда и водите ще внесе за обсъждане в Министерския съвет промени в Закона за водите. Новите текстове допълват и конкретизират ограниченията при водовземане от повърхностните води и по-точно на вътрешните реки. Промяната се налага във връзка с необходимостта от опазване на водните екосистеми и е превантивна мярка срещу влошеното състояние на повърхностните водни тела. Има ли опасност залетите от големите наводнения в Германия площи да са замърсени с отровни вещества? Отговор на този въпрос търси Greenpeace, взимайки проби от останалите под вода ниви в провинция Северен Рейн-Вестфалия. В средата на юли проливните дъждове причиниха големи наводнения в югозападните райони на провинцията. Наред с човешките жертви и огромните щети по инфраструктурата и сградния фонд, сега има опасения, че селскостопанските площи са били отровени. Причината е, че водните маси разкъсаха много резервуари за нафта на отоплителни системи, пробити бяха и голям брой автомобилни резервуари, от които изтекоха бензин и дизел. Взетите от екоактивистите проби ще бъдат изследвани в сертифицирани лаборатории за вредни за здравето химикали. Освен от нивите, проби са взети от детски площадки и частни градини, както и от дворове. Първите резултати се очакват през следващата седмица. В случай, че има замърсени с вредни вещества площи, от Greenpeace настояват те да бъдат основно почистени преди отново да се ползват в селското стопанство. За всеки фермер, чиято земя е контаминирана, това е голям проблем, признават и от Германския земеделски съюз. Оттам призовават властите да помогнат, ако се наложи най-вече на площи, при които трябва да се смени целият повърхностен слой. И нещо забавно за финал на емисията, което да ви накара да се усмихнете. Вдъхновени от Олимпийските игри в Токио, тези малки яренца си правят състезание по прескачане на бали. Вижте ги, а за още смешни клипчета с животни, гледайте рубриката Смях и пакости. Това беше централната емисия новини. Продължавайте да изпращате на сайта на AgroTV видеа и снимки от стопанствата си, а също да подавате сигнали за нередности. Така се разделяме. Приятна вечер!